пиксел. Украсена. Първоначално, когато влезете в сервера, е украсена за Коледа. Което е яко. Това за Minecraft Pocket Edition. Ако се чуете, линк ще има долу в описанието. За самия мап, името, порта. То порта се същия, ако... Не знам. Зависи порта, май са един и същи. Порта, името и IP адреса ще го има в описанието. Ще играем Survival Games. Лол, всички са като мен. Невероятно изглеждате, бе. Ти не си от тук, къщи, ти не си от тук. Ще цъкам Survival Games. О. Ето. Добре, за какво ми се струва, че това не е бъг? Ще има други хора с други скинове. Например, тева. Грозна като... Почваме. Да знаете от сега... Ще става бой. Тук като играм в този сервер е направо. Меле от всякъде. И е с full chain броня от началото. Да, бе, ограбвай празен съндък. Така. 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 Къш. Как се ударихме? Така. Съчвам към спална. Ого, много хитреци там. Ще гледам да взема нещо. О, много хубави неща, заслужава се да умра. То някой боколджийка да дойде да ни намери. Женски род. Мале, не. Приятел, аз те виждам, че си опнал. Ще ми се закача с такива кътея. Отговорите да. Така, сбийте се там. Докато аз бягам като нахалник. Стоят тук отгоре. Той ще го гони. О, ние са бит на покрива. Екшан. Да бе, те слезна. No екшан. Елате към мен.
What? Хо-хо-хо, бе. Този съндък беше магически, беше отворен само за мен. Видяте ли ме касите? There is a fire. Жалко, че не мога да направя нещо ти да питам. Няма да се включвам във вашия екшен. Бано с тази се търся единичка. Така би разпил. Вой! Идваше с невиделица и ме биеш, Не. Желая да те убия, Сим съм ларен нещата. Другите брони и оръжията каменето. Само стрелите може да има. По-хитра стратегия използвате. Ама трябва да имате, трябва да се стъпи играча като мен, дето хич не да спална. Почнахме. Дед маджа и съм долоп над човек, което не е хубаво. Охо, здрасти, приятел. Халео, пиопал. Ако обичаш, умри. Чакай да се точките. Опи! Понякога на играта да ви бия, защото да спечеля някакво място. Ще се би се спечелят места. Бах ти кефа е това. Ей, Николинке! Николинке! Чая, колежке! О, то само ние станахме. Николинкера! Топанар! Да, само ние сме. Трябва да пестя храната. Добре, какво? Стрелите? Да бягай, то като ми свърши времето, аз имам повече килове, аз ще спечеля. Ето, you won the game with 4 kills. О, да! И накрая на клипа да завърши с Swag Spike. Супер! Благодаря, че гледахте. Това беше яко. Бих завърши с Swag Spike. И чао, хора! Както казваш, има IP долу в описанието за IP адреса, името и това, и порта. То порт си е същия, зависи на коя версията ще, защото ако не се лъжа, май имаше една версия, дето порта 1.6.3 нещо си. Пък на новите до
12.3, нещо такова има. 1.9.1.3.2 порта, нещо такова. Майте също. Ама имаше на по-старите версии, не знам на коя сте вие. Има еднакви деца изобщо с сам Pocket Edition най-старата. Възможно да се играе. Да. Дето порта 1.61 нещо си. Почти същия, ама шестица. Така, благодаря, че гледате. IP-да в описанието. Благодаря, че гледате и чао.